герой. Финиас Флин, главният герой. Финиас и Фърб винаги строят почти невъзможни неща. Фърб Флечър, доведеният брат на Финиас. Фърб не говори много и е повече по работата. Той е влюбен в Ванеса Дуфеншмърц, която е дъщеря на доктор Хайнс Дуфеншмърц. Кендис Флин, сестрата на Финиас. Тя винаги се опитва да натопи момчетата пред майка си, но винаги нещо пречи, най-често заради инаторите на Дуфеншмърц. Кендис си пада по Джерами. Кендис също може и да пее. Изабела Гарсия Шапиро, приятелка на Финиас и Фърб. Тя харесва Финиас. Нейната реплика е: какво правиш? Също така е водачка на скаутска група и тя и приятелките й помагат на Финиас и Фърб. Линда Флин, майката на Финиас и Кендис. Тя е омъжена за Лоренс Флечър. Тя най-често не успява да види какво правят Финиас и Фърб. Линда е еднодневна поп-звезда от 80-те и въпреки успеха си, тя крие това от семейството. През 80-те е била приятелка с Хайнс Дуфеншмърц. Любимата й група е любовните задръжки наклонена черта любовен миг, Love Handle. Джереми Джонсън, приятел на Кендис. Той си пада по нея, и в Summer Belongs to You те се целуват. Той си има сестричка на име Сузи, която прави бери на Кендис в присъствие на брат си, но в един епизод се оказва, че прави тези пакости за да контролира Джереми, иначе си е нормално дете. Пери птицечовката, таен агент Пи, домашното животинче на Финиас, което прилича на глупава птицечовка, но е таен агент, работещ за OWCA, която използва животни за тайни агенти. Врагът на агент Пи е доктор Дуфеншмърц. Доктор Хайнс Дуфеншмърц, той винаги строи странни оръжия, които обикновено завършват на инатор и се опитва да завладее района на трите щата. Често някоя история или спомен за разказване предизвиква сътворяването на машината, която доктор Дуфеншмърц прави. Хайнс мрази брат си Роджер и непрекъснато опитва със своите инатори да свали брат си от поста и да заеме неговото място. Има си дете на име Ванеса. Тя е на 16 години и подобно на Кендис се опитва да накара майка си да повярва, че баща й е зъл гений. Роджер Дуфеншмърц, по-малък брат на Хайнс Дуфеншмърц, кмет на Денвил. Той е идеален във всичко според неговата майка и другите жители на трите щата. Именно това е което Хайнс мрази най-много в него. Стейси Хирано, най-добрата приятелка на Кендис. Тя винаги дава съвети на Кендис в лоши моменти. Белджи Трай, приятел на Финиас и Фърб. Той е вманиачен в това да изкарва само шестици по всичко и за него най-големия провал в живота би бил ако изкара оценка по-ниска от 6. Той често бива тормозен от кварталния побойник Бюфорд. Бюфорд Ван Сеторм, квартален побойник, който е приятел на Финиас и Фърб и им помага в повечето проекти. Първоначално измъчва Белджиит, но постепенно се превръща в негов приятел.Ървинг, фен на Финиас и Фърб. Той следи техните игри и проекти и си ги записва в дневник и снима с фотоапарат. Той има по-голям брат, когото се опитва да убеди, че Финиас и Фърб правят страхотни неща. Реплики. Къде е Пери? О, ето те, Пери. Фърб, знам какво ще правим днес. Мамо, Финиас и Фърб влязоха в надписите. А, Пери птицечовката. Проклет да си, Пери птицечовката. Добро утро, агент Пи. Епизоди. Сезон. Брой епизоди. 1, 47. 2, 65. 3, 65. 4, 36. Специални епизоди. В сериала има специални епизоди, които са с по-дълго времетраене. Най-много такива епизоди има в сезон 4. Сезон 1. Финиас и Фърб, спипани. Сезон 2. Топ 10 на най-добрите песни на Финиас и Фърб от първи сезон. Коледната ваканция на Финиас и Фърб. Лятото е за теб. Ваканция в Хавай. Сезон 3. Къде е Пери? Сезон 4. Топ 10 на най-добрите песни на Финиас и Фърб от втори и трети сезон. Мисия Марвел. Финиас и Фърб спасяват лятото. Финиас и Фърб междузвездни войни. Нощта на живите аптекари. Финиас и Фърб, последен ден от лятото, последен епизод. Финиас и Фърб, филмът, отвъд второто измерение. Сюжет.
Историята започва в един летен следобед в Денвил и разказва за най-голямото приключение на доведените братя Финиас и Фърб, неочакваното им пътешествие до друго измерение. Когато момчетата разкриват, че техният обичан домашен любимец Пери Птицечовката, всъщност е таен агент под прикритие, който ежедневно се бори срещу злото, те решават да го последват в приключението на живота си и заедно се озовават алтернативния град Денвил. Това зловещо, добре познато място досущ копира техния роден град, но тук злият доктор Дуфеншмърц успешно царува над мрачната вселена и е забранил всичко слънчево и лятно. След като те откриват неговия таен замисъл да завладее истинския Денвил, бандата заедно с техните двойници от друго измерение, водени от Кандис 2, се обединяват, за да го спрат и да върнат реда, щастието и лятото обратно в Денвил. В България сериалът започва излъчване на 11 август 2008 година по Jetix. На 17 януари 2009 година започва излъчване с дублаж. От 19 септември 2009 година сериалът вече се излъчва по новосъздадения Disney Channel. От средата на ноември 2009 година се излъчва и нов дублаж, този път синхронен, записан от студио Дори през предходния месец. Поради забавяне първоначално само първите няколко епизода имат нов дублаж, но се очаква в следващите месеци старият дублаж да бъде изцяло заменен. Имената на артистите не се изчитат. На 20 юли 2015 година започва излъчване на всичките епизоди. Последният епизод, Финиас и Фърб, последен ден от лятото, е излъчен на 24 август. На 28 ноември е излъчен специален епизод за ОБГА, организация без готин акроним. В специалния епизод се разказва за агентите животни в организацията. През лятото на 2016 година се излъчва по един епизод, всеки ден от 6 часача. През лятото на 2025 година започва повторение на всички епизоди от първите 4 сезона, като част от летния блок «Чудно лято с Финиас и Фърб» по Disney Channel. На 6 октомври 2025 година започва излъчване на новия 5-ти сезон. На 19 декември 2008 година започва излъчване по нова телевизия всеки делничен ден от 6 часача. Вместо от началото, първият излъчен епизод е 19-ти, като и останалите епизоди са излъчени разбъркано. Ето популярни фен теории за Финиас и Фърб, Финиас and Фърб, които феновете обсъждат от години. 1. Финиас е плод на въображението на Кендис. Според тази теория Финиас не съществува реално. Кендис го измисля, за да се справи с травма или самота, а Фърб и приключенията са начин умът и да избяга от реалността. 2. Всичко се случва в един и същи ден. Независимо, че има десетки епизоди, теорията гласи, че всичко се развива в един безкраен летен ден, който се рестартира всеки път, затова майка им никога не ги хваща. 3. Финиас е гений на ниво Айнщайн. Фенове вярват, че Финиас има свръхчовешки интелект, но го използва само за забавление, не за наука или власт, затова никой не го приема на сериозно. 4. Пери е истинският главен герой. Историята всъщност е за Пери, таен агент, който поддържа баланса на света, докато децата просто създават фон и хаос. 5. Доктор Дуфеншмирц е трагичен антигерой. Той не е истински злодей, а човек с тежко детство. Всичките му инатори са подсъзнателен вик за внимание и любов. 6. Дуф и Пери са в безкраен цикъл. Теорията гласи, че Дуф и Пери се нуждаят един от друг, за да имат смисъл. Ако единият изчезне, светът ще стане по-нестабилен. 7. Данвил е експеримент. Градът е изолиран и странен, възможно е да е социален или научен експеримент, където децата могат да строят всичко без последствия. 8. Кендис е в психиатрична терапия. Според тази теория целият сериал е разказ от гледна точка на Кендис, която има обсесивна нужда да изобличи братята си. Никой не ги вижда, защото те са символи на нейното вътрешно напрежение. Затова майката никога не ги хваща, реалността винаги избягва Кендис. 9. Фърб знае истината. Фърб говори малко, но винаги знае какво да прави. Фенове смятат, че той е напълно наясно с цикъла, с рестарта на деня и с това, че нищо няма последствия. Затова е спокоен. Той вече е приел реалността.